Министърът на икономиката Божидар Лукарски разказа за целите на икономическата политика, основните мерки, които ще доведат до икономически растеж и за цялостната визия за развитие на икономиката в навечерието на 100-те дни от мандата на кабинета. Министър Лукарски, кои са акцентите в икономическата политика на кабинета с оглед предстоящия отчет на първите 100 дни? Нашите амбиции да има промени по тези 5 приоритета, които сега ще ви кажа, в рамките на 2015, началото на 2016. Това е подобряване на бизнес средата и намаляване на административната тежест, насърчаване и подпомагане на малки и средния бизнес, прозрачност при усвояването на евросредства по оперативна програма конкурентоспособност, насърчаване на инвестициите и взаимодействие, промени в образованието, в резултат на взаимодействието между бизнеса, висшите и средните училища и трудовия пазар. За да има по-адекватна връзка, защото много от бизнесмените и от хората от реалния сектор на икономиката, от реалния бизнес се оплакват, че има недостиг на кадри в основни отрасли, в същото време прекалено много кадри в други отрасли, които стоят без работа. Заговорихте за приватизация. Това е една позабравена политика от предишните правителства. Какво предвиждате в тази посока? Неясно защо по-предишното, като борим служебното правителство, реално приватизация не се е провеждала. Имал един проект на план, който не е бил одобрен в крайна сметка. Нито от правителството, нито е минал през комисията на Народното събрание. Нашата амбиция, заедно с изпълнителния директор на Агенция за приватизация, е да извадим дружествата, които все още не са приватизирани и от които е възможно да настъпи реален икономически ефект, да ги извадим за продан, било през борсата, било чрез открити търгове. Ясна е целта. Тъй като имаме сериозен дефицит в бюджета, това е едно от средствата да бъде преборен този дефицит. Средните и малки предприятия бяха един от акцентите във вашата икономическа програма преди изборите. Какво предвиждате да направите по посока стимулиране на средния и дребен бизнес в България? Средния и дребния бизнес е едно от основните неща, което ще подпомогне развитието на същия, е освояването на грантовите схеми по оперативна програма иновации и конкурентоспособност. Малките и средни предприятия са основните и главни бенефициенти по тази програма. Идеята е да се насърчават иновативни и технологично модернизирани производства, не както преди, нали, да се дават средства за развитието на бизнес от леката и хранително вкусова промишленост. Разбира се, защо не и на него, ако има нещо иновативно или ако има някаква модернизация. Но общо взето насоката е да насърчим малките и средни предприятия да се съсредоточат върху така модерните и тези видове производства, които всъщност в европейски мащаб и по планът Юнкер предвиждат излизането на Европа от спиралата на дефлацията. Това са иновативни, технически модернизирани производства. Нашата по-конкретна цел в Министерство на икономиката е да осигурим, освен конкурентна способност помежду им, за тези предприятия намаляване на административната тежест, понеже средният живот на предприятията, малките и средните в България, е от порядъка на 3 до 5 години. Още взето освояват се едни грантови схеми. В момента, в който те свършват, нищо повече като добавена стойност за такъв вид предприятие не остава и съответното предприятие престава да съществува, фалира или така нататък. Случват се неща, които не се случват в Западна Европа, където тези предприятия са гръбнакът на икономиката. Поради тази причина ние се стремим да намалим и административната тежест, да отпаднат много от лицензионните регулаторни механизми, а други, които натоварват особено тези предприятия, свързани с промени и в трудовото законодателство, включително да бъдат по някакъв начин намалени за тези предприятия. Да се издават по-бързо разрешителните, стартирането на малка и средна фирма да става от порядъка на 1 до 7 дни, вместо 14 дни, 7 да стане, 7 дни да стане регистрацията по ДДС и така нататък. И така нататък. И третото, което е всъщност и основно,
аз вече го споменах, е насоката, свързана с насърчаването на тези предприятия към външните пазари, към импорта, към експорта, извинявайте, към експорта, особено към трети страни извън Европейския съюз, където според нас като екип е бъдещето на пазарите. Това, разбира се, е един голям проблем за малките и средни предприятия до този момент, понеже още взето те действат като всеки сам за себе си на външния пазар. Нашата идея е да ги насърчим в създаването на клъстъри, експортни клъстъри. Целта е да се насочат българските фирми да изнасят продукцията си на чужди пазари, като Далечния изток, Сингапур, Виетнам и Китай. По такъв начин държавата се стреми да подпомогне бизнеса да преодолее загубите от ембаргото на Европейския съюз за руските пазари. В края на годината предстои подписване на споразумението за търговско и икономическо сътрудничество между Съединените щати и страните от Европейския съюз, известно като TTIP. До нас достигна информация, че ви предстои посещение в Съединените щати с цел презентиране на българската икономика. На кои сектори смятате да акцентирате? Всъщност идеята е идея и на търговското аташе на посолство на Съединените американски щати тук и на нашия посланник в Вашингтон, госпожа Елена Поптодорова. Идеята е всъщност именно така. Да докараме предприятия от малки и среден бизнес, които да се срещнат с еквивалентни контрахенти от САЩ на територията на щатите и самите те да се организират в клъстър и в клъстъри, които да атакуват американския пазар, защото има много ниши, особено в пазара на американския среден запад, където реално не само български, изобщо европейски фирми не достигат. Всъщност това е основният пазар. От моето посещение в щатите, от разговорите ми с американски бизнесмени, установих, че всъщност проблема на българите, на българските фирми, че те се опитват да атакуват една малка таргет група от живеещите българи в щатите. А това е един много малка част от американския пазар. Масовият американски потребител при съответната маркетингова политика и при една сериозна политика, инвазивна политика външна, би могъл да бъде също основна таргет група. Те са доста повече като бройка и като възможност, много по-широка възможност. Проявяват интерес американските граждани по отношение на продуктите от млекопреработвателната промишленост, традиционно познати български вина, но това пак трябва да бъдат иновативни производства, сортове, които американците не познават, защото ние не можем да се конкурираме примерно с огромното производство на шардоне, което залива американския пазар. И имаме амбицията да запознаеме българските партньори с американския пазар, защото американците по-лесно се ориентират и по-лесно се насочват към инвестиции в България, а с оглед на подписването на споразумението по ТТИП, българските малки и средни предприятия трябва да бъдат запознати с големите възможности на това споразумение и на американския пазар.